Здравейте, хора! Вие пак сте в моето видео, ако искате да още абонирайте за канала Дърга Майката. Вече колко седмици съм снимала. Това мъче ще участва с нас и се казва Вечето Теди. За кратко Теди. Ох, чакай, че много ми се спи. Вчера от планират си го стеглих и сега ще видите друго какво си планира. А она дръпнала въженце, спечелила едни такиви кукли. Она купалата, мънинката. Да. Играе вчера. Не я интересува нищо, само играе. Точно си го купихме ми. Ама виж, лови се за светещите работи, се лови, тати. То светът. Вижте как се растяка. Докато да изяде онова куче, че изядеш кучето, яла тука. Реве припие да се качи, ама там не мога на батута, че се убие, че припие децата, она не моди. А я ето римоня по тук прем така. Повече пари са изхарчили за Доданка. За ето. Ерик не е харчил за вас. Не. Не. Това ли? И това беше от мен. Чао!